И така, ето ни във втората част на предаването. Продължаваме разговора с господин Мирослав Попов, експерт по етническите въпроси. А, сега във втората част ще говорим основно за а, етнически общности в България и проблема с а, карантината и кризата, която настъпи. И за това дали някой пак се опитва да използва махалите за насаждане на напрежение. Но преди това да се завършим разговора от първата част. Говорихме с господин Попов, че редица международни организации, сред които съвета на Европа, като че решиха, че точно това е момент, в който всички държави се чуят как да излязат е от кризата медицинска, но и економическа вече. А, точно това е моментът да излиза с някакви доклади и да окорява България, че видите ли, някак си била нарушавала правата на ЛГБТ общностите, защото не била ратифицирала, забережете, и Истанбулската конвенция, която уж беше за правата на жените. Какво става тези хора, а, извинете, там в тези организации, в какъв свят живеят? А те си живеят в един доста приятен свят. Много високи доходи, много ниски трудови ангажименти, пътувания и с различни държави, по-близки и по-далечни. От тая гледна точка да не ги мислим. Въпросът е, че те още преди 90-те години влязаха в един Прокурорски е, такъв режим на работа не с автентичния смисъл на прокуратурата, а смисъл на някакви хора, които обвиняват смело и решително и без доказателствено, когато, когато си наумят. Какво гласи още документа на Съвета на Европа? Той визира няколко проблема. Част от тях сигурно не са съвсем измислени, но, например, подчертава въпроса за мълцинствата човек гледа, че те и си мисли по никакъв начин на биологично равнище, на биологично равнище, тъй като става дума все пак и за етнически общности, не може да се прокара разлика между а, дробовете на един човек от една етническа група или от друга. Тоест няма етнически аспект болестта в собствения а, етнически смисъл или в, айде, в расовия смисъл по-широко или в националния смисъл. Заболяват, казват всички наред. Разликата, че някои заболяват повече, е въпрос на национална и локална култура. Всички в момента, които се изказват позитивно, разумно за излизането от епидемията и за борбата с епидемията, подчертават такива простички неща като доброто хранене, рационално, е една гаранция за по-добър имунитет. Редовното миене на ръце, колкото се може по-често, 3, 5, 10 пъти на ден, ако може, ако не може повече, е една стъпка с да изолирате, да отпадне опасността или да се намали опасността да се заразите. Ще свикам а, ли так... да се мием редовно ръцете? И то имам предвид всички етноси в България или? Сега аз мисля, че тези неща са първо не задължения на неправителствените организации, както често се интерпретира. Това са задължения на здравната и на образователната система. И е, нали имаше някакви здравни медиатори? А, то май трябва да ти заредица от българската етническа общност здравни медиатори в това а, отношение, но там вече получаваха, получаваха пари и пари, така, нали? Стигура. Медиатор е човек, който посредничи. Ага. Тоест между а, един потенциално заболен или все още здрав, но може да заболее, рисков, и един друг, който е примерно отговорно медицинско лице рези в... и така нататък. Аз зададах в едно продаване, може да и да било и в вашата уважавана телевизия, следния въпрос. Значи, ние се чудим как да ограничим кръга на хората, които, така се каже, се мотаят по градски и селски пространства, общуват с или без повод и се превръщат в потенциален носител на зараза. Ако там в населеното място има такава. Вместо това, Вместо да се каже, че трябва да се поддържа високо равнище на социална дистанция, например, на нас ни казаха в това че и в една от първите, първите пресконференции на штаба по коронавируса, че ще използваме медиаторите. Медиаторите имат много-много други задачи в периода извън пандемията. Сега в условията на пандемия да кажете на някой, че той ще бъде медиатор и ще обиколи махалите, да им обясни нещо си, Ема, извинете, ние имаме кадри, колегите, надявам се, че ще ги пуснат. Не само медиаторите обикаляха полицейски колита обикаляха и с дронове, вървяха, предупреждаваха, обясняваха на хората. А, не, това са, това са кадри, колеги, други кадри, това са кадри от а, там някакви е протести, но имаме и кадри с полицейски коли, които вървят и с махалите и предупреждават хората, това не правете, това правете, това не правете. А, ако можете, тях намерете. Извинявам се. Да, продължете, господин Попов. Извинявайте, че се насложи глас. А, категорично ми е разбирането, че колкото се може по-малко трябва човек сега да и институционален човек и, и от неправителствения сектор да се върти и смахалите. А, това означава карантина. Карантина означава, че без работа не влизаш. Ние сгрешихме или още не сме изработили адекватен механизъм да карантинираме цели селища. Случая с Благоевградско е единичен. А, той може би трябваше сега да се повтори в още 4-5 села, за които се каза, че има а, появили се, най-често завърнали се от чужбина а, вирусоносители. Но в кое трябва да сме категорични? Трябва да сме категорични, че колкото се може по-малко движение, колкото се може по-малко контакти. Ако са контакти, задължително с маска на лицето. Ако не може, само ако може, и с ръкавици там, където е, това се налага. Вместо да се подходи по този разумен начин, на нас ни обясняват, че сега едни хора ще отидат да обясняват как да се действа в Махалите. От човек на човек. Намирам го за погрешно. И за рисково дори. Но ще кажа и нещо друго, което е по-важно правилно сме редуцирали изключително въздушния транспорт в момента. Другите форми на транспорт не са така редуцирани. Трябваше да се ограничат и други форми на придвижване или поне да се поставят под някакъв по-адекватен контрол. При всички случаи е ясно, че коронавирусът в България е импортен продукт. Нас не го внасят отвън. Хора, които са били навън, където има по-сериозно развитие на епидемията. Следователно, на всички гранични пунктове, не е само да се провери е, температурата, което е важно, трябва да отидем към едно много по-сериозно, много по-задълчено проучване на и, и, и фиксиране, и документиране, и персонализиране, кой точно откъде идва, защо сега точно идва, нека да разсърваме. може ли, извинявайте, може ли директно да ви задам въпроса, защото... А, вие така с по-меки фрази се опитвате да насочите един въпрос, който мнозина си задавате, на мен са ми го писали. Добре ли, като казахме, че ще си приберем българските граждани от чужбина, които искат да се върнат и това без разлика от всякакъв етнос, защо не проследихме наистина рисковите групи? Защо допуснахме и те така се получиха редица гнезда, български граждани, то не само от цигански происход, от всякакъв дошли от най-рисковите страни да отидат да, да сплъзнат и след това да отидат да ги гоним ние онзи ден, онзи ден или вчера ли е, примера с самолета. Дошъл от Холандия самолет, качили се на таксита и плъзнали цялата страна с 90 а, пътника. Сега те първа нашите ги издирват. Да, те имат декларациите, адресите на сега те първа. И, а те между време са контактували с таксиметрови шофьори, вероятно с някакви други там служители, продавачи, със свои роднини. Това, това какво беше? Моите наблюдения... Същото е че, за, за човек... циганските махали, извинете. Там се върнаха хора, които дойдоха от гнездата на, на заразата в Европа. И никой не ги изследва. Моите наблюдения са, че когато такъв човек дойде от Германия, от Холандия, от други държави, не дай си Боже, от Испания, прибира се в населеното си място, град или село, и се събира цялата рода. И се разсъбира а, и решава. Има повод да се празнува някакси, защото той се е върнал, може и подаръци да е донесъл. Сега тази практика е доста неприемлива. Напротив, трябва стриктно да се спазва принципа поне две седмици, аз бих казал, че трябва да са три, след като си се прибрал в отечеството, си под доброволна карантина. Да не ги я правим задължително с милиционер с лице отвънка, но трябва да е да доброволна карантина. Това трябва да се оформи, разбира се, с съответните предупреждения и ангажимент. Това не се случва. И ако сега имаме, ако тръгне някаква нова вълна от COVID-19 из България, то до голяма степен ще бъде свързана с тези наскоро завърнали се от странство български граждани. Тъй че добре е да се знае къде са и как са, добре е да са им изписани имената, добре е да се държи връзка, да се правят проверки, да се иска през седмица, ако не е друг е контролен преглед. Но допуснато беше един хаотичен, анархистичен начин на прибирането на хората. Това мисля, че е очевидно. А, и тук имам а, един друг, много конкретен въпрос. Вие наистина имате наблюдения и поддържате контакти с, с тези общности, познавате а, ги достатъчно, достатъчно добре. Как се появи това напрежение в отделни мехали? Защо се появи и кой го провокира? Властите ли са с някои свои, може би недобре обяснени решения? Или си имаше, както обикновено се случва, провокатори от вътре в общността му и отвън от различни организации? Господин Ивана, последните 15-20 години почти не е имало така наречения етнически конфликт локален който да не съм се опитал да, га, да, го видя в дълбочина как седи. И почти не е имало случаи, когато нещата да са били случили така, както е, плоско, както ни ги разказват е, националните медии. Е, много често съм попадал на така е, ясни механизми на инсинуативно въздействие върху общностите, без значение в, какви, в каква насока и без значение в чий интерес. Какви не, са те... Свърдена, а, а, не, не, не е ще ви помоля, извинете, по извинете, ще ви помоля да, да, да опишете основни начини за такова инсинулативно въздействие, защото това е важно. И е много важно отношението, което направихте, че обикновено в големите телевизии това някак се пропуска, замита се под килима, Канете един, примерно, там от ВМРО и един от а, някоя циганска организация се скарат и край въпросът е решен. Ама то не, е, не се решава така, според мене. Какви са тези методи, които се използват и, и кой ги използва? при цялото ми уважение на двете институции, които споменахте, имам такова уважение, това е един начин на оглупяване на обществения дебат. Меко се изразявам, нали? Оглупяване. Сега. Има това, между другото, което сега ще кажа, съм го казал вече в някаква друга телевизия. Имаше три много особени микрогрупи в ромските общности, понеже повечето говорим за тях които трябваше първо да бъдат наблюдавани, анализирани и с тях да се разговаря. Кои са факторите в една а, ромска махала? На първо място това безспорно е а, лихваря. Кои са лихварите, се знае. Защо е лихваря е важен? Защото той не само дава пари, той ги събира, те му ги връщат. Той е човека, който има най широки контакти в рамките на махалата. Значи, ако вие случайно заразите лихваря, в, едно, в една ромска махала, от там нататък всички ще бъдат заразени по-бързо или по-бавно. На второ място врачката. Ромските врачки не са толкова много, колкото са лихварите, лихварите са повече, но и тях имали проблем, тича се и при врачката. Врачката говори. Тя говори и на етнически роми, и говори и на други. И вече чак на трето място идвате. Официалното и неофициално ръководство на махалата, т.е. старторите, както се казва, с всеки един от тях трябваше. Не, че властите не ги знаят, с всеки един от тях трябваше по-отделно да се разговаря. Значи, ние трябваше да имаме една организирана стратегия на посрещане на риска от избухване на епидемия по махалите, защото съвсем не само махалите ще бъдат обхванати от епидемията, не дай си Боже, ако все пак се случи лоши развития. Това означава да се... Български народ е измислил поговорка, вържи попа да е мирно селото. Тя не е неуважение към православната църква, тя е друг, е под текста. Случая трябваше да се подходи по този начин. Онези представители на локалните общности, които имат повишена социална комуникация, би трябвало първи да бъдат предупредени, помолени, Убедени, така се каже, малко да се повъзпрът, малко да се затворят пред телевизор и а, да намалят контактите. Ясно е, че най-важната причина, най-важният механизъм за разпространение на коронавируса е интензивната комуникация. А, доколко можем като общество да наложим социалните дистанции, метър и половина, два метра, още по-добре, това не съм убеден не съм убеден. Нито за uh, ромските общности, нито за всички останали. Не се получава толкова лесно. И тук съм длъжен отново да преповторя нещо, с което сигурно го споменах в началото. Uh, има изследване, има изследване, което каза, че от плоскости, от uh, материални предмети не можеш да прихванеш коронавирус. Можеш да го прихванеш от друг жив човек. Значи, ние сега се борим с е, коронавируса, риска да не да има нов взрив на епидемията сега или след седмица, две или след месец, като ограничаваме прякото непосредствено физическо общуване между е, потенциалните заразители. Това е главното. Значи просто по-малко комуникация. Не можеш да ги изолираш, не можеш да ги заключиш, не можеш да затвориш, естествено. Свободна държава сме, но трябва някакси така да се въздейства, че да се ограничи съществено общуването. Аз а ще си повторя въпроса, обаче, тъй като не ми отговорихте, в конкретния случай, където в няколко махали в София в Пловдив, мисля, че и в Сливен имаше такова напрежение, може би и другаде, да, да не сбъркам, но а, заради мерки за карантина или заради някакви слухове, отново тръгнаха хора да се събират, а, да се трупат, да викат, да крещят, да а, а, призви за бунт имаше дори. Не просто искане на остатък, призиви за бунт. А, това, кой го предизвика, имате ли информация за това нещо или поне анализ? Информация нямам, но имам наблюдение достатъчно в предните години. Нещата не са се много променили. Факт е, че някои слоеве сред ромската общност са доста податливи на такива блъхове. Факт е, че има и блъхове, които са адресирани директно към самата общност. Има и едно самоизграждане на. На блъфове, което по някакъв начин общността решава, че това е в нейна не изгода. Ней не така че нееднозначно е. Има и самопроизвеждащи се блъфове, просто защото е малко по-атрактивно да, да се плашиш, да излезеш на митинг, да кажеш долу. Спомням се за децата в Сливен, дето щяха да ги взимат. Там един пастор беше наприказвал някакви глупости и стана това беше доста преди коронавируса. Да. Да, и вижте сега, аз тогава се отнасях много негативно към този начин на кавички продуциране на протест. И също времено ще кажа, че въпроса за отнемането на деца в това число и с действието на предполагаемия, а все още не прият, прият слава Богу, закон за социалните услуги, са доста тревожни, доста рискови. Това е друга тема, неща, обаче, да. Това е друга голяма неща, тема, ние да. Трябва да, като общество, не сме си провели разговора. Ние Фак. не сме стигнали до ясно и принципно разбиране, напротив, натраввани се с една а, такава евродиктаторска, може би, или NGO-евродиктаторска методика. Аз не е харесвам, тази методика. Значи, има реален проблем, и то на този реален проблем може да последва и неадекватна е, обществена реакция, сред тези наистина понякога доста по е, динамично реагиращи слоеве. И, и податливи на слухове, ма какво ли приказваме? Да, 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 да. не би да, пък да. другите етнически общности в България да не са. Всички а... са податливи на слухове, в да. различен степен, вярно. То е въпрос по скоро на обща култура. На, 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 на образованост, на реална образованост, а не просто на дипломи и така нататък. Но и... нека да се върнем сега от България назад малко към. Имаме, към имаме само минутка до края, така че ще ви помоля това като заключение да го оформите. Okay. Значи сега най-тежкият проблем в тази сфера е въпроса за работата, намирането на работа на хората, които се връщат. Ясно е, че е двусмислен въпрос от една страна, те след като се връщат по така динамично, че там са били в едни по-долни равнища на трудва ангажираност, в Западна Европа основно, и Германия, и Великобритания, и Белгия, Холандия, по-низки равнища са били. И ясно е, че търсят тук работа, съответстваща на квалификацията им. А от друга страна, там са били на едно по-добро заплащане. Тоест, това е сериозен проблем пред българския национален капитал, пред българския бизнес ще се научат да плащат повече. Хм. Добре. Това, това като, финал, като финално изречение а, наистина ми звучи добре. Дано да се научат да плащат повече, но дано и пък да успеем да си преструктурираме економиката съобразно а, новите условия, които настъпват. За такива нови економически условия ще говорим през а, следващата седмица с моите гости. А сега благодаря на господин Мирослав Попов. Юрист го изписваха редовно колегите, но аз тук предимно в качеството му на един от най-добрите на експерти по етнически въпроси съм го поканил. Благодаря ви, господин Попов, благодаря и на вас, уважаеми зрители. Останете с програмата на Ската.